Хей, какво става хора? Днес реших да снимам на Traffic Raider и сега ще го гледам мотора. Ето, тук е зелен, с му фарвите така. Просто им приятели ми разказаха колко е страхотна тази игра и реших да го проверя. Ето, вижте, мотора даже е супер. И сега ще видим дали мой силно да кара. Така ще изберя този път. Така, зареди се, като сега карам, тръгнах. Така, оп. За малко да се блъснам в мачината, не знам дали го видяхте. Аз просто опитах да видя дали работи играта, защото я инсталирах и веднага и сега почвам да снимам. Не забравяйте хора, ако ви хареса, дайте палец нагоре, там може да натиснете абонирай. Оп, чак се блъсна. Така. Сега важното е само да им се блъснеш тук в тази игра, защото губиш и трябва от начало да почнеш. Оха! Видяхте ли хора как вземам предна гума? Това е супер. И вижте как изгледа. Все едно е в реалния живот. О, ес! О, в тунел. И пуснах фаровете, ес. Тук в този тунел обаче е малко сложно, защото мога да се блъсна в някой, ако няма фарове. Оп. Добре хора, блъснах се, чао.